Това са нашите LED ленти VTAC, като долната част са сложени в профил. В горната си част е просто LED лента. Конкретно тази LED лента е 240 диода във всеки метър, 18 ватова лента. Това са 120 диода във всеки метър LED ленти. Неутрална светлина, топла светлина. Това отново е неутрална светлина, но заради яркостта на лентата свети една идея по-бяло изглежда. Това е нашата RGB LED лента 50/50, която е тук в неутрална светлина и топло-бяла светлина. Тук е в студено-бяла светлина. А тук са ни най-слабите ленти, 4,2 вата на метър, които са всъщност неутрална, топла и студено-бяла светлина.